10 часа новините на Радио Пловдив представя Димитър Владимиров. Рекордно кратко заседание проведаха пловдивските общински съветници. Жена пострада при пожар в триетажна къща в града. Разследват полицейски побой в Гърция. Само 17 минути продължи днешното заседание на Пловдивски общински съвет, по време на което съветниците гласуваха две решения, върнати на местната власт от областната управа. Това определя за тях възнаграждение от 400 лева за участие в заседание, а на сесията присъстваха едва 9 съветници. Заместник-кметът по транспорт Тодор Чонов съобщи, че са имали разногласия с юридическия екип на областната управа за дейността на общинското предприятие, организация и контрол на транспорта. Промените касаят таксиметровите шофьори, които ще плащат по-малко за издаване на лицензи. Ето какви такси се намаляват за автомобилните превози. Много от таксите, които са събирани до сега от автомобилната администрация, до сега са били 100 лева, намаляме ги на 80. Целта е в пандемичната обстановка по някакъв начин да улесним живота на таксиметровия бранш, на хората, които работят с такситата, и да намалим административната тежест. Има една такса, която е на 5 лева. Това е за издаване на временни разрешения, за отписване на автомобили. Пак казвам, всичко това се прави в интерес на таксиметровия бранш. Съветниците гласуваха повторно и възможността за незабавно изпълнение на промените в наредбата за местните данъци и такси. Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията определят като абсолютно неприемливо каквото и да е затягане на мерките, свързано с заведенията. Нека да е ясно, ние искаме само да работим. Категорични са от двете организации и се противопоставят на всякакви идеи за ново затваряне, отлагане на откриването на нощните клубове на 1 април, въвеждането на забрани на локален принцип, както и намаляването на работното време или други рестрикции. 58-годишна жена пострада при пожар в Пловдив, а трима души са евакуирани заради силно задимяване в триетажна къща в града. Сигналът за пожара е подаден минути след 21 часа с нощи, като на място са изпратени две пожарни с дежурни екипи. Заради обгазяването жената е откарана с линейка спешно отделение. Унищожено е имущество, а сградата е спасена. Само за последното денонощие у нас са ликвидирани над 150 пожара, по-голямата част от тях в сухи треви и отпадъци. Гръцката прокуратура и полиция разследват полицаи, нанесли побой по време на проверки за спазване на мерките. Според министъра за гражданска защита Михалис Хризохоидис, разследването ще приключи скоро и ще бъде търсена дисциплинарна и наказателна отговорност. В неделя полицаи тероризираха семейства с деца и биха с палки граждани, опитали се да ги защитят. От полицията в Гърция твърдят, че униформените били нападнати. Видеоклипове в социалните мрежи показват побой на мъж с палка, а случаят предизвика вълна от възмущение. Прогнозата за времето е на дежурния синоптик Евгения Трайкова. Днес облачността от запад-северо-запад ще продължи да се увеличава до вечерта и над югоизточните райони. Западна България ще има превалявания от дъжд, които вечерта по високите полета и в северо-западните райони ще започнат да преминават в сняг. Ще духа слаб, след обяд умерен вятър от изток-северо-изток. Максимални температури между 7 и 12 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Така завършват новините на Радио Пловдив 10. Още регионални новини на интернет адрес bnr.bg/Пловдив. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут.
Добър ден, уважаеми слушатели. Вие сте с първия диспут на Радио Пловдив от предизборната кампания за парламентарните избори на 4 април. Той е безплатен, провежда се по всички противоепидемични мерки и ще продължи 2 часа. Темата е управленски приоритети България днес и след 4 години. По регламент всички участници имат еднакво време, за да представят своите тези по важните за страната въпроси, т.е. по 14 минути за целия диспут, които ще бъдат разпределени по-равно в 2 часа. През следващите 2 часа работим в екип Мария Дамова и Александър Кочев, които са зад тон режисьорския пулт, редактор е Марин Данев, аз съм Антония Попова, а в студия 1 на Радио Пловдив са 7 кандидат-депутати за 45-то Народно събрание. Ще ги представя по реда на тяхното участие, съгласно жребия, изтеглен в 16-та РИК Пловдив град. Доцент Христо Димитров, водач на листата на политическа партия Републиканци за България в Пловдив град. Ангел Георгиев, водач на листа на политическа партия Възраждане в Пловдив област. Димитър Керин, втори в листата на политическа партия Атака в Пловдив град. Славчо Велков, водач на листа на партия Движение на непартийните кандидати в Пазарджик. Елица Чекмакова, която е водач на листа на политическа партия Български съюз за директна демокрация в Пловдив град. Велизар Шаламанов, водач на листа на коалиция Демократична България, обединение в Пловдивска област. Доцент Светозар Найков, втори в листата на коалиция Движение заедно за промяна в Пловдив град. Добър ден и добре дошли на всички! Преди да ви дам думата за кратко представяне от 30 секунди, искам да ви помоля да спазваме добрия тон, за да може всеки да изкаже своите тези. Започваме първо с доцент Христо Димитров, да ви помоля да се представите. Приятно ми е на всички, на вашите слушатели, на участниците в диспута. 45 годишен доцент в Пловдивския университет, възпитаник на Пловдивския университет, кариерата и научната и жизнената е минала в града под тепетата. Няколко десетилетия вече живея тук. Ръководител съм на катедра зоология, семеен съм, с 2 дечица. Над тия партийни интереси съм бил до момента. Да, ще имате възможност да продължите след малко. Първо участието ми в такъв тип състезание. Сега преминаваме към Ангел Георгиев. 30 секунди имате да се представите. Добър ден на вас и на вашите слушатели. Казвам се Ангел Георгиев, скоро ще навърша 33 години. От самото начало съм с политическа партия Възраждане от нейното основаване и от самото начало на Възраждане съм областен координатор за град Пловдив и за област Пловдив. Съответно, по образование съм юрист. Основното, което ме мотивира да участвам, е, че ние искаме коренна промяна на ситуацията в България на абсолютно всички нива и де-факто преосноваване на българската държавност, която в момента е в тотален упадък. Семеен съм с едно дете на 5 месеца. Господин Керин. 7 сме участниците в диспута, с номер 7 бюлетината е партия Атака, водач е Павел Шопов, аз съм втори в листата. Роден съм в Пловдив, инженер съм по образование, православен християнин. 3 пъти съм подавал клетва като общински съветник в Пловдив. Единственият избиран като независим кандидат в града, за което се гордея. В партия Атака съм от 2005 година в местното ръководство, като от 2009 година съм председател. Към настоящия момент съм заместник областен управител на област Пловдив. Господин Славчо Велков. Благодаря ви. Аз съм Славчо Велков. Университетски преподавател съм, военен, преподавам национална сигурност и противодействие на тероризма в 3 университета. Представлявам тук движението на непартийните кандидати, бюлетина номер 20, водач съм на листа и в 25-ти район в София. И ще представя накратко моята визия за непартийното начало в парламентарната демокрация и присъствието на непартийни кандидати и, разбира се, депутати, като народни представители на тези, които са ги избрали, а не на партия. Да, ще имате възможност след малко да изложите и пълната си теза. Единствената дама в нашия диспут точно днес е Елица Чакмакова. Да се представите, моля.
Добро утро на вас, на вашите слушатели, на всички колеги. Казвам се Елица Чакмакова, на почти 32 години съм. Майка на едно прекрасно малко дете на 3 години, момче. Завършила съм Пловдивски университет, Паисий Хилендарски, специално с джаз и поп изпълнителско изкуство. Следвам магистратура по музикална педагогика и съм член на изпълнителния съвет на Българския съюз за директна демокрация, като най-важното, за което се борим, всъщност е продължението на Дякона за пряко гражданско участие. Благодаря ви. И сега давам думата за представяне на Велизар Шаламанов. Добър ден на вас и на слушателите на Радио Пловдив. Велизар Шаламанов води листа на Демократична България Обединение в Пловдив област и в Монтана с бюлетина номер 11. Роден съм в Карлово, израснал съм в Пловдив, завършил съм математическата гимназия, а след това като военен след военно-въздушно училище живота ме запознал с много страни. Работил съм 8 години в НАТО. В момента съм председател на надзорния съвет на Агенцията по комуникация и информация и заместник директор на Института по информационни и комуникационни технологии в БАН. И се радвам, че ще имам възможност да представям приоритети на Демократична България. Освен, че съм семейен, имам една прекрасна дъщеря, съм щастлив и с внучката, която тя ни е дарила. Така че разчитам да България да е най-доброто място за отглеждане на нашите деца и внуци. Благодаря ви. Да чуем и седмия кандидат за депутат. Това е доцент Светозар Найков. Добър ден. От името на Движение заедно за промяна желая на вас, Антония, на вашия екип и на всички ваши слушатели един хубав, прекрасен ден. Казвам се Светозар Ангелов Нейков. Бивш университетски преподавател съм, преподавал съм в няколко университета, технически дисциплини, свързани с устройството, теорията на движението, проектирането, конструирането на транспортна техника. Желая на всички хубав ден! Благодаря ви. Сега преминаваме към въпросите. Искам обаче да започнем този дебат с кратко виждане ваше за състоянието на страната в момента и какво най-вече трябва да се промени. Пак караме по същия ред доцент Христо Димитров, Републиканци за България. Да, благодаря ви отново. По отношение на това, което виждаме в държавата, очевидно е, че за всички държавата трябва да се справи с нещо, което е много различно и много ново. Говоря за пандемията, която ни обля изцяло. Доколко се справя или не, въпрос на преценка, въпрос на виждане. Очевидно е, че сме най-бедната държава в Европа. Очевидно е, че сме най-болната държава в Европа. Очевидно е, че сме по отношение на продължителността на живот отново на последно място. Еми, от тук нататък състоянието на държавата ни е такова, каквото го познаваме и каквото го изпитваме всеки ден върху плещите си. Не е нужно от политическо говорене, от натискане на номера реда в бюлетината. Нужно е едно нормално човешко говорене, необходимо е един нормален диалог и анализ на това, което излизаме отвънка и се сблъскваме директно с него. Една сивота, една отчаяност, една безперспективност в очите на хората. Добре, преминаваме към Ангел Георгиев, политическа партия Възраждане. Състоянието на държавата в момента е критично. По-лесно би било да кажем какво не трябва да се промени, отколкото да кажем какво трябва да се промени, защото в общи линии абсолютно всичко трябва да се промени. Беше засегната пандемията от коронавирус, която, за съжаление, далеч не е основният проблем пред България. Основният проблем пред нас е състоянието на демографски колапс, една трета национална катастрофа. Нашата страна е намаляла с една трета за последните малко повече от 30 години като население. Такъв страшен опадък и такъв страшен темп на изчезване на хората в България не е имало дори по най-тежките периоди на турско и на византийско робство, които, да речем, за повече от 50 години в началото на турското робство, за периоди на непрестанни кръвопролития, България намалява с една трета от населението. А днес това се случва без да има абсолютно никакъв катаклизъм, без да има природно бедствие, без да има война или нещо такова. Добре, преминаваме сега към Димитър Керин,
партия Атака? Откакто партия Атака е на политическата сцена вече 16 години, основната ни битка е да променим модела на управление, по-точно колониалния модел на управление, защото за каквото и да си говорим, когато има такъв колониален модел на управление, каквото и да правим, нищо не може да бъде променено в цялост. Това е като една сграда, нали, както спомена преди малко господин от Републиканци за България, нали, да бойдисваме отвънка, пък устоите да не ги и основите да не ги подминим. А това, че има колониален модел в България, вече е ясно почти на всички. Нашето политическо говорене последните 16 години стига до ушите умовете на българските граждани. Колониални сме, защото нашите надземни и подземни природни ресурси се изнасят на символични цени. Колониални сме, защото основните ни парични потоци отиват в външни търговски дружества. Колониални сме, защото българското население гласува с краката си и отива в други страни да работи. Да не говорим и за това, че не сме суверенни при взимане на определени решения по отношение на енергийна независимост, по отношение на запазване на нашите национални приоритети. Каквото ни се подаде от малката метрополия в Брюксел или от голямата зад океана, нали, първото нещо, което се казва е ЕС, след това се мисли дали това нещо е добро за България или не. Това не е нашата борба, да променим колониалния модел. Кой е виновен за него, господин Керин? За него са виновни всички, които са участвали в управлението последните 30 години. И няма разлика дали са сини или червени. Модела те го прилагат и резултатите ги виждаме. И през сини правителства идват сенатори от САЩ и правят промени, и при червени правителства спряха Южен поток. Така че, докато не се промени модела, който и да идва на вас, ние все ще сме с колониален модел на управление. Благодаря ви. Сега преминаваме към Славчо Велков. Благодаря. Очевидно, държавата ни се намира в много сложен период на развитие, в условията на криза, и пандемията е само едно допълнително натоварване на психиката на нацията, с което без съмнение тези, които ще управляват следващите 4 години, трябва да се справят. Но аз ще се позова на цифри за състоянието на държавата днес. Последните 11 години България е изнесла 37 милиарда лева, т.е. наляла е в чужди икономики, а пък е привлякла 13 милиарда лева. Без съмнение, говорим за нещо, което е изключително тревожно. Смъртността в България в момента е над 15%, раждаемостта много по-малко. Една Турция е с 5,8 смъртност. Както колегата отбеляза, ние сме в условията на демографска криза. И по някои прогнози, след 10, 12, 15 години някои райони ще бъдат заличени от територията на България. 64% от българските граждани не могат да си плащат сметките. 40%, говорим и за образование, 47% от десетокласниците не осмислят това, което четат. 1 милион и 700 хиляди българи живеят на границата около 600 лева. Така че държавата ни, по мое мнение, в момента не е свлачище, тя е срутище, и с това ще трябва да се справяме по някакъв начин, въпреки пропагандата, въпреки хвалбите. Аз сега идвам по магистрала Тракия, предполагам, че колегата Шаламанов е пътул. Това не е магистрала, това е ювка. Значи, първо, не можеш да чуваш като караш, второ, условията за происшествие са огромни, оттам да загинат хора. Така че, когато говорим по тези въпроси, трябва да бъдем пределно ясни и като набелязваме онова, което се прави следващите 4 години, каква ще бъде България, да отчитаме, че ще се почне почти от нулата. Да, благодаря. Защото парите са раздадени, и то от моторно превозно средство. Благодаря. Благодаря ви, Елица Чакмакова, Български съюз за директна демокрация.
Нашите събеседници очертаха като един от проблемите демографската криза. Вие казахте, че сте майка. На това ли ще наблегнете в случая? Аз освен майка съм и гражданин на тази държава и по-скоро бих нарекла в моменто състояние демографска катастрофа. Не само, че няма деца, а за тези, които вече са родени, няма места в детските градини. Изключително висока смъртност. Всеки втори млад човек е на терминал 2, за съжаление. И всъщност единствения начин, който ние в Български съюз за директна демокрация виждаме, е да върнем прякото гражданско участие. Защото само тогава човека ще бъде, всеки български гражданин, свободен. Само когато един човек е свободен, може да има обществена свобода. Само тогава ще можем ние да взимаме решенията. Дали ще има повече детски градини, дали някога ще имаме детска болница, дали ще имаме достъп до истинско добро образование, медицински грижи, добри пътища, по които да не се избиваме, сякаш се води война. Само единствено с пряко гражданско участие. Тогава хората ще са свободни да не се страхуват по време на избори, да бъдат манипулирани и изнудвани да работят за минимални работни заплати, с които е крайно ненормално да се живее. То е нереално. Представете си семейство. Тричленно или четиричленно, няма значение. С две заплати от по 600 лева. Че прегледа на едно дете на частен приема, не винаги имаме възможност да вземем направление, не винаги имаме възможност да отидем на място, на което да прегледа детето ми безплатно. 40 лева е един преглед. Как точно виждате гражданското участие във властта? Гражданското участие го виждам със създаването на референдуми, на диспути, допитване до народа. Това всъщност е гражданското участие. Защото след като аз плащам данъците, след като вие ги плащате, след като нашите деца учат тук, искаме да живеят тук, да се развиват тук, трябва ние да имаме право на избор, а не някои хора да решават вместо нас. Благодаря ви сега, Велизар Шаламанов. Да, каква е вашата оценка за състоянието на държавата? Определено има консенсус между колегите, че България е в криза и това не е само COVID-криза. Това е преди всичко криза на лошото управление последните 10-11 години. Но нека не забравяме, че 96-97 година България беше в не по-малка криза и за един много кратък период един силен парламент, едно добро правителство постигна финансова стабилизация, постигна двете основни цели, по които имаше съгласие в България, членство в НАТО, членство в Европейския съюз. След това ние получихме десетки милиарди евро и ако от Европейския съюз и все пак, ако има нещо постигнато, макар и недобри магистрали, макар и недостатъчно детски градини и детски площадки, пречиствателни станции, това е част от парите от Европейския съюз и от доброто управление на европейските проекти. Но проблема, който имаме, е слабите институции, неработеща съдебна система, прокуратура, която не може да внесе едно обвинение срещу ширещата се корупция, срещу престъпността в страната. Виждаме, че предложените 10 прокурора, 7 от тях бяха върнати от Лаура Кьовеши. Това е оценка. Нека чуем другите какво казват за нас, защото те са съюзници. Ние сме в Европейския съюз, ние сме в НАТО и това не е колониално управление. Колониално управление, когато независимо от приоритетите на България, от липсата на средства за най-важните неща, здравеопазване, образование, ние наливаме 3 милиарда в турски поток в интерес на Турция, Сърбия и Русия. Наливаме над 3 милиарда в атомна електроцентрала с неясни параметри, с неясен бизнес план. Проблемите са принизяването на парламента. Виждате, доверието в парламента е 9%. Премиера не го посещава. Виждате какво е отношението към съдебната система. И именно за това нас не трябва съгласие, както беше постигнато през 97 година, национално съгласие за приоритети, които са свързани с ударна модернизация, с цифрово управление, с работеща прокуратура и съдебна система, да, с фокус върху образованието. Ще навлезем в тези теми след секунда, но преди това нека да дадем думата за преценката на доцента Светозар Нейков, Коалиция Движение заедно за промяна. Така, благодаря ви. Искам да подчертая, че Движение заедно за промяна, което е регистрирано с бюлетина номер 13 в тези парламентарни избори,
има една широко разгърната програма за управление на страната в следващия мандатен период на парламента, както и в за по-нататък, примерно в следващия 7-годишен период за икономическо развитие. Ако нашето икономическо изоставане, което е очевидно за всички, се отнасяше и за другите бивши социалистически страни, като Полша, Унгария, Словакия, дори и Румъния, беше характерно и за тях нашето изоставане, то бихме по някакъв начин търсили оправдание в някакви общи закономерности. Но ние изоставаме много и спрямо тези страни. Знаете всички, че поради това икономическо изоставане много наши млади хора напускат страната, за да търсят препитание в по-развитите страни. Това доказва това икономическо изоставане, че бягството на младите хора в чужбина, обезлюдяването на хиляди села, на градове и хилавата икономика са причинени от слабото управление на партия ГЕРБ, която в последните три мандата управлява страната. Данните от последните 10 години показват, че политическата сила ГЕРБ не може да се справи с историческите предизвикателства, поради влизането ни в най-богато световно семейство Европейския съюз, не можа да се получи с един благоприятен за страната ефект. Партия, т.е. движението Заедно за промяна, което включва 4 партии в себе си, в тази разгърната управленска програма, която има, акцентира върху 3 ключови елемента. Първият ключов елемент, това е новата икономическа доктрина на България или новата икономическа политика, която трябва да има България, за да просперира. Да ви помоля по-накратко, да, след приключвам, което ще влезем, да, в детайлите. Приключвам. На второ място това е програмата за историческо, културно, религиозно и социално единение. И на трето място, не по значение, поред, което тук съм записал, е антикорупционния пакет, който трябва да бъде изпълнен, за да се развива България достатъчно успешно в следващите години. Благодаря ви. Дами и господа, предполагам, че ще се съгласите с мен, че в условия на пандемия изборите ще бъдат решаващи за излизането на страната от COVID-кризата. Затова ми се иска да ви попитам как вие смятате, че страната ни може да излезе от тази криза, как да премине през предизвикателствата на пандемията от коронавирус, които стоят пред всички нас, включително и пред вас като кандидат-депутати. Започваме пак с доцент Христо Димитров. Благодаря ви. Как да преминем? Първо, като отново повярваме и се обединим около това, което ни препоръчват експерти, които ни препоръчват лекари. Имаме прекрасна плеяда от епидемиолози и микробиолози. Тук навлизам в една такава зона, която е много близка до мен. Аз във визитката си в началото не знам дали ви казах, че съм биолог, зоолог съм. Но по отношение на гласуването на четвърти, по отношение на тая необходимост от това да дадем гласа си, искахме ресторантите да отворят, отвориха, значи имаме нужда да им на ресторант. Искахме фитнесите да работят, значи имаме нужда да идем и на фитнес. Е хубаво да има в тая пандемия, нямаме ли нужда да идем и да гласуваме? Защото всички се обединихме около идеята, че демографската криза е факт. Причините са много дълбоки, са няма да ги разрешим, повярвайте ми, каквото и да си говорим. Тук трябва една политика, дълга, един приоритет в следващите 10-15 години, може би. Бедни сме, социална държава, за социална политика не може да говорим, защото всички казахме, че сме най-бедната държава. Напротив, ще говорим след малко и за социална политика, за доходи и за пенсии. Нямам нищо против, да. Само, че аз не знам, винаги съм припрян малко, защото не мога да се ориентирам в това време, което вие ми лимитирахте, и затова говоря и бързо. Едно трябва да разберем.
Ще излезнем от кризата едва тогава, когато преодолеем тия страхове, свързани с въпросната пандемия, и излезем и на четвърти гласуваме. Пак няма да си кажа номера на бюлетината. Нали, не смятам, че трябва да го правя, не смятам, че е коректно. Просто да излезем и да гласуваме за нас, за вас, за вас, за всички. Просто да дадем гласа си. По този начин ние ще покажем, много се радваме на единствената дама, ще покажем, че сме гражданско общество. Дали сме част от една политическа листа, или в тая политическа листа ние сме от гражданската квота, няма никакво значение. Просто гражданското общество е това, което знае, че трябва да гласува. Благодаря ви. Тото. Две минути ви остават до края на часа. Искам да използвам момента да ви задам и още въпроси след малко. А сега Ангел Георгиев, партия Възраждане. Как според вас можем да излезем? Номер 5 на тези избори. Това, за което ще се борим, е тотална нормализация на живота. Отпадане на мерките, без задължително носене на маски, без задължителна вакцинация, единствено доброволна такава, без паспорти и привилегии за вакцинираните спрямо невакцинираните. Тоест, вие сте изцяло против противоепидемичните мерки, така ли да разбирам? Ние смятаме, че мерките без маски, са неработещи, неефективни и категорично сме на позиция, че те са грешни. Изцяло са сбъркани още при самото им прилагане. Защото какво се получава? Въвеждаме едни мерки, които унищожават бизнеса, остават хората без работа. Предизвикват паника в населението, предизвикват паника особено във възрастните хора. Постоянно тече едно зомбиране чрез мас-медиите, че едва ли не света свършва от утре. Никой не е казал, това, че света свършва, напротив, но всички... Напротив, по мас-медиите точно това се говори казват, как... Всички медици казват, че мерки трябва да се спазват. Как, вие опровергавате медиците ли? Как коронавируса едва ли не е по-страшен от бубонната чума. Слава Богу, това не е така. Но коронавируса показа тоталната управленска некомпетентност и безхаберие в нашата държава, за съжаление. Ние смятаме, че трябва да изградим съответно болници, трябва да имаме инфекциозни болници, защото не може като в момента да нямаме болници, едни и същи доктори да обслужват заразените от коронавирус и здравите хора, и съответно вируса да не се пренася. Болници има достатъчно, дори да много повече от... Напротив, здравеопазването е в тотален колапс, както всичко останало в нашата държава. Една от причините е, че болниците са търговски дружества. Нещо, което ние категорично смятаме да променим. Когато, а какви трябва да бъдат болниците? Когато вас? Зависи от Възраждане. И съответно работещите в здравеопазването трябва да бъдат втора категория труд. Какви трябва да бъдат болниците според вас? Казвате да не са трябва търговски държавата дружества? Да се намеси в здравеопазването и да отделя всички необходими средства, които са ни, които биха помогнали здравеопазването да се възстанови и да бъде отново работещо и нормално функциониращо. Без значение колко са тези средства. Питали се ни друг път, смятали ли сте колко са. Не може да правим икономия от здравеопазване, не може да правим икономия от сигурност, не може да правим икономия от доходи, от стандарт на живот, от липса на суверенитет и така нататък. Поради тази причина ние смятаме, че сегашните мерки, повтарям, са вредни за България и последиците от самия коронавирус са много по-слабо чувствителни от последиците от грешните мерки, които бяха приложени, които съсипаха до голяма степен малкия бизнес. Благодаря ви, Димитър Керин, партия Атака. Първо, по отношение на предстоящите избори, това не са избори, които са съдбовни, че нещо ще се промени с тях. Но е важно на тези избори избирателите да отидат и да направят един информиран избор. Да прочитат, да видят какво предлагат политическите сили, какво са предлагали назад във времето. Ние още от основаването си, тези 20 принципи, с които започнахме, принципите, които Волен Сидеров ни събра около него, впоследствие и управленската ни програма, която е плана Сидеров срещу колониалното робство. Всичко по отношение на управленските приоритети, там сме си го казали. По отношение на тъй наречената корона криза и вакцинация, мисля, че вече на повечето хора стана ясно, че участваме в един социален експеримент, в който е с световни мащаби, и по отношение на корона кризата, и по отношение на последващото вакциниране. Във времето ще видим какви са последиците от този социален експеримент.
По отношение на здравеопазването, и ние също сме за възстановяване на болниците като лечебни заведения, каквито бяха до 1999 година, когато правителството на Иван Костов ги направи търговски дружества и постави в фокуса не здравето на гражданите, а печалбата по съответната клинична пътека. Тоест искате миналата държавно година финансиране за болниците, така ли? Ами да си бъдат отново лечебни заведения, а не търговски дружества. Както за частните болници това важи ли, господин Керин, във вашите? Да, миналата година имаше дебат дали да има втора, трета, четвърта, пета здравноосигурителна каса. Просто това са неща, които дори една здравноосигурителна каса не трябва да има, а всичко да минава през Министерство на здравеопазването. Сега в момента, който следи работата на Народното събрание, ще види, че се правят на контролния орган здравна каса, се прави контрол на контрола. Благодаря ви. Остават ми минута и 30 до края на първия час от диспута, господин Керин. За това ще си запазя възможността за още един въпрос към вас. А сега Славчо Велков. Да, благодаря. Като всяка политическа формация, която участва в изборите, разбира се, ние имаме своята програма. Тя има своите социални измерения. Тези на здравеопазването, увеличение на доходите, премахване, ограничаване на необлагаем минимум. И много-много референдумите, за които каза Елица. Премахване на партийните субсидии. Аз просто искам да обърна внимание на това, което се казва до тук. Е интересно, че ние сме единомишленици не само за състоянието на държавата, а за това, какво трябва да се направи. Може би тук трябваше диспута да бъде между представители на онези, които обещават много. Има такова село в България, се казва Торба лъжи, иначе означава Торба лъжи. Нека само сега, да уточня, че поканата ни беше към всички политически партии. Нека така губим време. Всеки само сима, да кажа. Пенсии не могат да бъдат увеличени през осигурителния доход за миналата година. Лидерите на големите партии не знаят колко е. Той е 1171 лев. При 1200 заплата ще има коефициент 1.1, този, който се пенсионира. Трябва да се увеличава коефициента на осигурителния стаж, на трудовия стаж, едно. Второ, за болниците питахте няколко пъти. Ами, здравната каса, НЗОК, има един огромен бюджет, 4,5 милиарда. Там битки водихме парламента за това. И излъгаха целокупния български народ, че тя няма дългове в размер на 271 милион към чужди осигурителни системи, а само 7 милион. Сега всичките тия 271 милион се плащат, но те не бяха отчетоводени, ги плащаме всички ние. Питате ги, колегите, ще ви кажа, ние сме против статута на болниците като търговски дружества. Ако искат да бъдат търговски дружества, моля, да не се ползват от плащането на НЗОК, да си развиват такава дейност, защото те в момента получават 7 до 7 пъти повече заплащане върху лекарства, отколкото държавните болници. Това е известно, да. Това е ясно. Така че ние сме движение на непартийните кандидати, най-близо сме до гражданския контрол. Няма как, ако кандидата е партиен представител, да защитава другия интерес, обществения. Благодаря ви, господин Велков, и на вас ви остава минути 30 до края на първия час от този диспут. Сега да преминем към дамата Елица Чакмакова. Вие как смятате, че трябва да преминем и да излезем от кризата? Благодаря ви. Аз пак казвам, също съм човек, който живее реално в тази държава. Не говоря така от някакви предположения от своя собствен живот. Всъщност видях как хората останаха без работа, изплашени, затворени в къщи. Постоянно се сменя информацията в медиите, дали е причинена тази пандемия от природата или от човека. Всъщност няма значение. Въпросът е, че ние не бяхме готови нито за тази пандемия, нито сме готови за някаква друга, не дай си Боже, война. Всъщност нашето предложение за излизане от всяка подобна криза е безусловен базов доход, който е един от инструментите, поддържащи прякото гражданско участие. Защото, отново казвам,
Или сме всички заедно, или всеки се спасява по-отделно и по-силният ще оцелее, а по-слабият просто загива. Какво това е нашият начин? Какво означава безусловен базов доход, с едно изречение да кажете? Безусловният базов доход е подкрепа от държавата за всеки един български гражданин от деня на раждането му до деня на смъртта. Как точно да се осъществи тази подкрепа и смятате ли, че държавата има достатъчно средства да подкрепя всеки един от нас? Ами, възможно е да се случи. Първо, за мен правителството трябва да стане електронно. Защото тази безумна администрация, която, ще го кажа малко по-легчко, ако позволите, те праща от гише на гише, защото, ема ти нямаш подпис тук, къде ти е печата? Аз съм излезнала от работа, за да си свърша този ангажимент. Това е просто безумие. Данъчната система има нужда от реформа, също така. И когато всеки дава своята лепта, така всички ще живеем по-добре. Особено в ситуация на такава криза. И пак казвам, не дай си Боже война. Добре. Преминаваме към Велизар Шаламанов. Да, мисля, че имаме съгласие. Излизането от тази COVID-криза минава през грижа за хората, но това не е просто само финансово подпомагане. Това е гарантиране на свобода, законност и усилия в модернизация на страната, в частност удар на цифровизация и електронно управление. Това, което искам да подчертая, че всички говорим, че няма пари, но знаем, че в България се крадат 10 милиарда всяка година от управлението и колегата от Атака е част от това управление. Аз искам да отговоря на въпроса. Защо за 4 години не можаха да спрат тези кражби? Второ, предстои приемане на план за възстановяване и устойчивост, както и други инструменти от Европейския съюз, чрез които България ще получи достъп до 50 милиарда лева в следващите няколко години. Въпросът е те да бъдат използвани в посоката, за която говорим. По-добро образование, така че хората да бъдат икономически активни, предприемчиви, способни да имат доход чрез своя труд в една стабилна, законово уредена страна, в възстановен правов ред. Важно е да има развитие на болничното лечение, на медицинските грижи, на профилактиката, но все пак най-важно се остава в една страна, в България, да работят институциите. Просто новия парламент, първото нещо, което трябва да направи, е да намери начин да извика премиера, макар и след като подаде оставка пред новото Народно събрание, да даде обяснение какво е свършил за последната една година по отношение на излизаната от кризата. Защо не се спазват законите в България? В България има закон за защита при бедствия, има национален план за действия при пандемии, има изисквания да има кризисен щаб, ръководен от вице-премиер, защо това не се случва? Защо не се управлява България институционално? Защо вакцинацията закъснява? Защо имаме проблеми с тестването? Защо има такава дезорганизация? Защо при милиарди дадени за електронно управление, първо чакахме месеци за електронна рецепта, след това чакахме месеци за електронен портал, който продължава да не работи добре за записване. Тоест, нещата са свързани най-вече с управлението. А що се отнася до икономическите мерки, Демократична България ги е представила на нашия сайт и ние ще търсим съгласие по тези икономически мерки с всички партии, които влезат в парламента, защото тези мерки трябва да са незабавни и те трябва да помогнат на хората да си стъпат на краката, докато ние решим въпросите за работещите институции. Благодаря ви, господин Керин. Вие ще отговорите ли на критиката от страна на господин Шаламанов? Имате минута и 30, само да ви припомня до края на първия час. Човек участва в управлението на Иван Костов. Просто това бих казал. Да, нека само да спомена, че управлението на господин Иван Костов от кризата, когато един долар беше 3500 лева, възстанови България и осигури членство на България в НАТО и Европейския съюз, както и изгради модерни институции, които последните 20 години се разграждат системно. Да, и най-голямата мафиотска приватизация започна тогава. Да не говоря, че тогава бяхме вкарани в НАТО и в започнали преговори. Не вкарани, имаше национално съгласие 97-ма година. Нека да ви изслушваме. Благодаря ви. Секунда. Нека да дадем... Бих искал да репликирам господин Шаламанов въз основа на това, че господин Шаламанов, вие бяхте заместник министър на отбраната. Да. По ваше време се съсипаха ракетни войски, съсипаха се изключително много
Да, абсолютно. Не се смейте, защото въобще не е смешно. Вие буквално унищожихте българската армия, унищожихте изключително много техника и после казвате как ние сме влезнали в НАТО. Обаче няма внимание, съюз, но няма съюз. Нека да не забравяме, че да, нека да запазим добрия тон. Поради много проста причина, че когато аз станах заместник министър, бюджета на армията не стигаше само за изхранване на 100-хилядната армия. Какво остава за поддържане на техника, която изцяло е съветска? Мога да ви гарантирам, че сега с бюджет за отбраната 1,5-1,7 от брутния вътрешен продукт имаме много по-боеспособна армия и гарантираща нашата отбрана и сигурност в рамките на свободния свят. Благодаря ви. Нека да дадем момент. Нека да дадем думата на доцента Светозар Нейков. Не искам да ощетяваме никой от участниците в диспута. Затова ще ви помоля да запазим добрия тон. Да чуем вас как да излезем от кризата. Благодаря ви. Ако говорим собствено за COVID-кризата, моето лично становище е, че нейното преекспониране е толкова вредно, колкото и нейното скриване, така да се каже, от общественото мнение. И това преекспониране доведе до това, че вместо медицината да ръководи и да се грижи за излизането от тази здравна проблема, то се намесиха политически сили, които да ръководят кризата, което е безпрецедентно явление в света досега. Но същевременно тази криза показа и много редица слабости, които има не само в България, но и в другите страни по отношение на здравеопазване, икономическа политика и така нататък. Като цяло, според становището на Движение заедно за промяна, българското здравеопазване се справи със своите задачи през изминалата 2020 година и не бихме казали, че сме намираме по отношение на здравеопазването в някаква изключителна криза. Наистина, много недостатъци има, но все пак благодарение на това, че лекарите са способни, имат необходимата подготовка, успяха да се справят в задоволителна степен с последиците от тази пандемия. Що се отнася до това, което някои от колегите тук повдигнаха като въпрос, а именно за това как да се ръководи здравеопазването, какво да се направи. Нашето становище е, че здравето не е стока, пациентите не са клиенти и лекарите не са търговци. Тоест, трябва да се преосмисли досегашният статут на болниците, които в момента са търговски дружества и гонят печалба като такива. Затова вниманието на държавата трябва да се насочи към финансиране и ресурсно осигуряване и стабилизиране на болниците, преди всичко на общинските болници, които се оказва, че се намират в значително тежко положение. Благодаря ви. Кратка реплика. Да. За ръководството на здравеопазването ми. Точно в условията на COVID-криза, на това изпитание, министър е тръгнал на предизборна кампания водач на две листи. Това е толкова необичайно за мен, колкото не мога да си представят и слушателите, разбира се. Предполагам, че за всички вас. Ето така се ръководи здравеопазването. Аз не говоря за ръководството първо на кризата, на излизането от кризата по-точно. Аз говорих за това, че лекарите успяха да се справят. А що се отнася до ръководството? Ако тръгнем да търсим не само министъра в политическа кампания, и министър-председател и той е политическа кампания. Цяла година ето. Ако почнем да ги търсим, всичките няма да не стигне времето от това, кои злоупотребяват със своето положение сега, за да могат да осигурят благоприятни резултати. Благодаря ви. Елица Чакмакова. Благодаря ви. Хубаво е, нали, да знаем историята. Не е нужно тук да спорим кое правителство е лошо. Всички виждаме как живеем. Всеки сам може да направи своята преценка. По-скоро имаме едно за мен много смислено предложение, което гледа в бъдещето. Ние предлагаме скрининг преди вакциниране.
който ще даде възможност да се разбере коя ваксина, за каквато и да ваксина говорим, е подходяща за дадения организъм. Всички сме виждали много тежки последици при различни хора вследствие вакциниране. И да, процент това да се случи е много нисък, но все пак е възможно. И аз като родител винаги изпитвах страх, когато вакцинирах сина ми, което е нещо съвсем нормално. И в момента с тази идея да се вакцинират хората срещу COVID, нека всеки сам да има правото да реши дали иска вакцина или не, а за тези, които я искат, да имат достъп до скрининг, което да. Не е нито скъпо, нито сложно. Това е конституционно регламентирано. По една минута нека само да кажа, че имате всички участници до края на първия час от диспута по радио Пловдив. Затова финални думи за първия час, естествено, след което след новините в 11 продължаваме във втория час, там вече ще навлезем и в темата доходи. Знаем, че всички обещават преди избори. Така че доцент Христо Димитров. Финални думи за първия финални час. Думи за, добре, за първия час. Ще се постарая да бъда отново. Аз и в самото начало на разговора, мисля, че разбрахте, опитвам се да бъда много прагматичен. Опитвам се да показвам това, което смятам, че можем да направим и това, което се надявам, че всички ще направят. Нали, влизаме в диспути, на мен ми е много интересно, пак повтарям, за първи път съм в такъв тип дебати политически, различно е за мен, с много от нещата не съм съгласен. И с Ангел Георгиев по отношение на мерките, трябва да ги има, това ще не измъкне от кризата, да знаете. Няма друг вариант. Света е загубил повече хора, човешки животи от пандемии. Те са много. Не е само бубонната чума на средновековието. Нали, аз мога да говоря вече тук цифри, защото това ми е професията, пак повтарям. Отколкото всички войни взети заедно. Лекарите са ни страхотни. Лекарите в България са страхотни. Това, което видяхме, как се обединиха, никой не измрънка, никой не излезе от COVID-отделение. Работиха с часове в много тежки условия, тежко предпазно облекло. Аз съм го виждал това на живо. Аз съм бил сред тях и зная. Обаче, да, пак за финал, много прагматично, без да оправяме държавата за две минути или за една, колкото имаме, просто да излезем и да гласуваме, хора. Това искам аз. Господин Ангел Георгиев. За финал искам да обърна внимание на това, че имаме нужда от централизирано управление с ясна персонална отговорност, а не всеки да се крие зад колективната безотговорност, както се случва в момента. Виждате, че каквото и да стане в държавата, институциите започват образно казано си прехвърлят топката. Никой не е виновен и всеки казва, не трасете мен, не зависи от мен. Нещо, което е изключително порочна практика. Поради тази причина трябва много ясно да се знае кой носи отговорността. В случая за упадъка на България отговорността носят всички управления последните 32 години. Нека да не казваме, че това били последните 10 години или последните 15 години и така нататък. Напротив, упадъка е постоянен и непрекъснат. Господин Димитър Керен. Хубаво е, когато чуваш, че и други политически сили застъпват тези, които ти си развил последните 16 години. Похвално е, дай Боже, повече политически сили да, и повече граждани да почнат да мислят, да разсъждават и да направят своя информиран избор. Само накратко, тъй като Атака сме с номер 7 в бюлетината, накратко нашите 7 приоритета. Доходи на населението, запазване на православни семейни ценности, сигурност на населението, прекратяване на ограбването на подземни и надземни богатства с преустановяване на концесиите, запазване на енергийната независимост на България, достъп до безплатни здравни грижи и промяна в здравната система и завръщане на държавата в основни отрасли на българската икономика. Славчо Велков. Нека пак да кажа една теза в минутката, която остава, за непартийния подход в парламентаризма. Тъй като тук става въпрос за национален, обществен и партиен интерес. Ние това виждаме, но после ще говорим за него. Изобщо не вярваме и призовавам слушателите да не вярват на бодряшките изявления на премиера, че брутният вътрешен продукт ще да достигне след 3 години и половина 200 милиарда лева. Тъй като това означава по 30 000 лева на глава от населението, тогава възниква въпроса, добре да ми сега основната част има 6, 7, 9 хиляди годишен доход на глава, а останалите как се разпределят?
Ами тогава, господин Шаламанов, представете си изискването на НАТО да имаме 2% върху брутния вътрешен продукт за целите на отбраната. Добре. 4 милиарда ли ще бъдат? Абсурд. Господин Шаламанов, искате ли вие сега да отговорите, да си използвате минутката до края на първия час? Тъй като въпросът беше към вас. Поне сме се събрали на дебат преди парламентарните избори. Според мен възстановяването на ролята на парламента е най-важното нещо, което трябва да направим. Ние сме парламентарна република и правителството се избира и трябва да бъде отчетно пред парламента. Главният прокурор също трябва да се отчита пред парламента и може да имаме много добри цели за доходи, за здравеопазване, за образование, за справедливост, но без работеща съдебна система, без прокуратура, която повдига обвинения и се стига до присъда, това няма да се случи. Трябва да пипнем в раната за една неработещата съдебна система, да бъде направена промяна. А след това радикална модернизация. Без модернизация няма доходи. Да дадем думата на Елица Чакмакова. Благодаря ви. За мен на първо място отговорността трябва да се носи от българският народ. От мен, от всички вас, от нашите близки, които имат право на глас, които имат право да взимат решения, как ще живеят, кое да изберат. Защото което и правителство да дойде, ако хората не проявяват инициатива, ако не търсят отговор на въпроса защо не живея добре, какви са причините, как мога аз да го променя, как аз мога да направя нещо, какво да бъде то, за да мога да живея по-добре, няма да сме добре никога. Така че аз много призовавам за пряко гражданско участие, въпреки кризата, с маска и на гласуване. Трябва да се носи от българските политици. Българският народ носи отговорност за това, че ги е избрал. Но суверен е този, който носи отговорност за това, че не е активен. Благодаря ви. И доцент Светозар Наеков. Като подемам реплики тук, които се изказаха от колегите, искам да кажа, че и да припомня, че българският народ е суверен. Нали, всичко, което се прави от правителства, от политически сили, трябва да бъде в името на този суверен, от името и в името на този суверен и в името на неговото добруване, а не в търсенето на кариеристични изгоди за отделни личности, отделни партии. Естествено, парламентът трябва да възвърне своето си доверие и да бъде представителя на суверена в управлението на държавата и държи контрола от името на суверена. Благодаря ви. Може ли още на реплика? Едно изречение. Едно изречение. Но не бива да забравяме, че в основата на всичко стои икономиката. Да. Благодаря ви, тъй като сега редакторите ми казват, че Ангел Георгиев има още 40 секунди от този час. Ще допълните ли нещо, господин Георгиев? Да, във връзка с това, което казах по-рано, че всички управления след 89-та година са виновни за опадъка на България, искам да кажа, че ние искаме закон за лустрацията, от Възраждане искаме закон за лустрацията, и всички участвали след 89-та година в управлението на страната да не могат отново да участват и да вземат държавни постове. Така както да речем, господин Шаламанов, както казах, е един от отговорниците за унищожението и разворението на българската армия. Точно това предлагаме ние. Всички такива партии, ГЕРБ, БСП, ДПС, ВМРО, Демократична България, да не могат тези лица отново да поемат юздите на управлението и да. Благодаря ви, ще да гледаме отново как България пропада. Ще продължим и във втория час на безплатния диспут по Радио Пловдив. Сега следват новините в 11 часа на Радио Пловдив, след което продължаваме.
Часът е 11. Новините на Радио Пловдив представя Димитър Владимиров. Три фирми искат да променят системата за таксуване в градския транспорт в Пловдив. Продажбата на лични вещи в интернет е освободена от облагане, уточняват данъчните. Белгийската полиция провежда мащабна акция в Антверпен. В Пловдив се движи един тестово оборудван автобус с нов валидатор и система за отчитане на пътниците. Това съобщи заместник-кмета по транспорт Тодор Чонов, като уточни, че това се прави във връзка с цялостно подобряване на транспортния проект. Общо три фирми са подали документи в общината за промяна на системата за таксуване в автобусите на градския транспорт на Пловдив. Припомням, че испанската фирма Индра не реализира успешно проекта за модерен транспорт. Години наред системата за таксуване не работи. Новото оборудване, което се изпитва, е на софийска фирма, като валидаторите са по-модерни. Те ще могат да отчитат вече закупена карта пластика или електронно таксуване на пътник с SMS, който да заплати от телефон или чрез банкова карта. Все още община Пловдив не е решила дали ще смени всички устройства с нови или ще направят подобрение в старите машини. Общо 400 валидатора има в автобусите. Паралелно с това по спирките и в учебните заведения са монтирани над 70 автомата за електронни билети. Предстои масовата подмяна на устройствата да стане след месец април. Заради подмяната на тръби в Пловдивския район Северен и периодичното прекъсване на водоподаването там са осигурени бидони за вода за две детски заведения. Съдовете са от районното кметство осигурени за хигиенните нужди, а спирането на водата е заради работата по водния проект на улиците край детска градина Захарно петле и детска ясла Палечка. С оглед превенция на нежелани епидемични ситуации, ръководствата на детските заведения са закупили и галони с минерална вода за питейни нужди. При продажба на вещи за лично ползване и такива, които не са купени с цел след това да бъдат препродадени, гражданите не дължат данък и няма нужда да декларират получените суми. В случаите, в които става дума за регулярни продажби на стоки, които очевидно не са придобити за лично ползване, а с цел търговия и печалба, гражданите дължат данък, който определят и декларират в годишната данъчна декларация за съответната година. От 16 март тази година Приходната агенция пуска електронната услуга за предварително попълнени данъчни декларации за облагане на доходите на физическите лица в портала си за електронни услуги. В нея гражданите ще могат да видят и данните, получени в НАП от продажби в интернет с наложен платеж през 2020 година, като ще имат ангажимента да преценят дали посочените суми от онлайн търговия са от продажби на лични вещи или от продажба на стоки закупени или произведени с цел препродажба и осъществяване на търговска дейност. В Белгия се извършва една от най-мащабните полицейски операции, като действията са концентрирани в Антверпен. Разследващите са срещу организираната престъпност, най-вече трафика на наркотици и кокаин. Претърсени са над 200 домове в цялата страна, мобилизирани са над 1500 полицаи, които се подкрепят от спецсилите на кралството. Операцията е след разследване продължило 2 години и половина, а медиите определят мащаба и като невиждан. Задействани са два командни пункта в Антверпен и в Брюксел. Прогнозата за времето е на дежурния синоптик Евгения Трайкова. Днес облачността от запад-северо-запад ще продължи да се увеличава до вечерта и над югоизточните райони. Западна България ще има превалявания от дъжд, които вечерта по високите полета и в северо-западните райони ще започнат да преминават в сняг. Ще духа слаб, след обяд умерен вятър от изток-северо-изток. Максимални температури между 7 и 12 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Така завършват новините на Радио Пловдив в 11. Още регионални новини на интернет-адрес bnr.bg/Пловдив.
парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Навлизаме във втория част на безплатния предизборен диспут на Радио Пловдив на тема управленски приоритети България днес и след 4 години. Парламентарните избори на 4 април ще са изключително важни, тъй като избора ще предреши и начина по който ще излезем от COVID-кризата. В студиото са 7 кандидата депутати, а изказванията са поред определен чрез жребий от 16-та РИК. Отново да припомня кои са участниците в днешния диспут. Това са доцент Христо Димитров, водач на листата на партия Републиканци за България в Пловдив град, Ангел Георгиев, водач на листа на партия Възраждане в Пловдив област, Димитър Керин, втори в листата на партия Атака в Пловдив град, Славчо Велков, водач на листа на партия Движение на непартийните кандидати в Пазарчик, Елица Чекманкова, водач на листа на партия Български съюз за директна демокрация в Пловдив град, Велизар Шаломанов, водач на листа на коалиция Демократична България Обединение в Пловдивска област, доцент Светозар Найков, втори в листата на коалиция Движение заедно за промяна в град Пловдив. Да започнем втория час с най-важното от предизборните ви програми, които са в на вашите партии, коалиции. Започваме с доцента Христо Димитров. Времето е много малко, за да тръгнем тук да си представяме платформите, програмите, секторните политики. Нямаме го това нещо. Аз ще се опитам да бъда максимално събран, компенсиран. Слогана на републиканци за България е много ясен, много точен и според мен той ще даде, ако бъде разбран от хората, той ще даде посоката. А то е, някой от вас може и да не са го чували все още, но аз ще го кажа и за слушателите, то е за държава с правила. Ако тръгнем от там, някой ще репликира и ще каже, ми ние в момента имаме правила. Да, тук идеята е тия правила, които имаме, да ги спазваме. Ако го променим това нещо, и ние южни народи сме тук малко по-странни като темперамент, като характер, в което няма нищо лошо, разбира се. Обаче, защо излизайки в чужбина и ние спазваме голяма част от нещата, възпитаваме по друг начин децата си, а тук обичаме да сме като водата, с най-малкото съпротивление да изтичаме от някъде. За държава с правила обединява всичко, да знаете. Ако трябва да конкретизирам и ако трябва да тръгна в тия секторни политики, които биха ни помогнали и които биха облегчили или повишили стандартите на живот, всички го искаме и всички имаме нужда от това. Защото господин Велков много точно даде цифрите. На първо место електронното правителство. Някой го споменава от вас. Електронното правителство и произтичащата от него електронна демокрация. Това са две различни неща. Искам слушателите ясно да ги разберат, но там всичко бавно, постепенно. Няма да оправим България, да знаете. Нито ние, нито този мандат, който предстои парламентарен, той е 45-ти парламент. Няма да я оправим, повярвайте ми. Трябва да поставим обаче началото. Трябва хода да бъде даден. За държава с правила. Господин Ангел Георгиев, водач на листата на партия Възраждане в Пловдив област. За нас от Възраждане, които участваме с номер 5 в бюлетината на изборите, основните направления са две. Първо, приоритети, които по въпроси, които директно касаят самото ни съществуване като народ. Поради тази причина за нас те са първостепенни. Това вече са, както казах, демографската катастрофа. Да речем, силно видима в съседната област Смолен, където също съм водач на листа. Апатията сред обществото, която заплашва да продължим да се въртим в един омагьосан кръг и да избираме управляващи, от които народа не е доволен, но заради това, че смятаме, че нищо не може да се промени, не гласуваме и съответно си понасяме последствията. Това е нещо, с което ние категорично искаме да се преборим. Поради тази причина нашия девиз на
изборите Повярвай България, защото ние от Възраждане искаме българския народ да повярва себе си и в собствените си сили. Ако успеем да променим това мислене към по-добро, България има добро бъдеще. Ако не успеем, силно се съмнявам нещо да се промени към по-добро. Другия основен приоритет, който заплашва нашето съществуване като народ, е липсата на суверенитет. Ние от Възраждане искаме решенията, които касават България, да се взимат, да речем, в София и в Пловдив, а не в Брюксел или Вашингтон. Категорично искам да го заявя това нещо. До момента всички управляващи след 89-та и преди 89-та година също следват директни нареждания отвън. Нещо, което е пагубно за България. Не се търси български национален интерес, не се отчита той, не се отчита обществения интерес, гледа се единствено какво е наредено, както знаете и самия министър-председател казва началниците от Брюксел. Такъв министър-председател на нас не ни трябва. Ако доктор Костадин Костадинов от Възраждане стане министър-председател, това нещо ще бъде променено кардинално. Другите приоритети, които имаме, които също са критични, но не касаят така непосредствено съществуването ни като народ, със здравеопазване, образование, икономика и доходите на хората. Защото заради ниските доходи и трагичния стандарт на живот сме свидетели на така чудовищна емиграция и евакуация на населението. Ще говорим след малко и за доходите. Димитър Керин, втори в листата на партия Атака в Пловдивград. Преди почивката аз казах кои са ни 7-те приоритета на партия Атака с номер 7 бюлетината. По отношение на доходите, когато 2014 година Атака за пръв път предложи като решение на Народното събрание минималната работна заплата да е 1000 лева, пенсиите 500 лева, видяхме в останалите политически сили, те не го приеха това решение, подсмихваха се, сега се надпреварват кой какви суми да предлага. А това дали сме най-бедни, ние сме най-ограбвания народ. Затова сме бедни, защото сме ограбвани. Всяка година златото и надземните ни богатства изтичат в определена посока. И видите ли, примерно по отношение на златото, не се изнася самото злато като злато, а се изнасят суровината. Нима ние нямаме комбинат тук до Пловдив, няма ли в Кърджали, където да се преработва тази суровина, но тогава ще стане ясно какво точно се изнася. За надземните богатства изсичат се горите, изнасят се в различни посоки и това с одобрението на управлението. Когато Атака влезе последния път в коалиция Обединени патриоти и успяхме да изместим ДПС като трета политическа сила, нашия лидер настояваше основно да работим за парламентарната група да работи за доходите на населението. Естествено, това влезна в колизия с желанието на някой да разпродава военни имоти и да си прави други концесии, да има икономически интереси. Имате ли обяснение защо темата доходи отново е актуална сега? Т.е. защо управлението не се е справило на 100% така, както са очаквали хората? Трябва да се ограничи ограбването на България и тогава ще има пари за всичко. Ние даваме с лека ръка 3 милиарда за едни самолети, които ги има само на скици. Няма. Да, иначе също и по отношение на православните семейни ценности. Ако не беше Атака, Истанбулската конвенция щеше да бъде прият. Ако на место Обединени патриоти бяха реформаторския блок, тя щеше да е приета и България трябваше да се чуди как срама от челото. Даже те бяха определени части от коалиция Обединени патриоти. Даже един от тях е водач на листа в областта в момента. Да казват, че това бил грешен превод, че щяло да се намери някакъв по-хубав превод, за благозвучие и ние да приемем Истанбулската конвенция. Ако не беше Волен Сидеров председател на парламентарната група и да тропне с крак, с ръка и с каквото може, Истанбулската конвенция ви. Ще... Няма да имаме време да обясним всички така специфики на коалицията, в обединението, в което сте участвали. Славчо Велков, водач на листата на партия Движение на непартийни кандидати. Доходите са
естествен резултат баланс между приходите и разходите. Ако имаш повече разходи над приходите, доходите отиват по дяволите. Но нека да кажа, че ние, движението на непартийни кандидати, сме заложили също тия точки. Но това не е толкова важно. Как ще го постигнем? На първо място, най-унеправданата група в нашето общество, 2 милиона и 100 хиляди пенсионери. Нали? Говориме точно за увеличаване на пенсиите, не по онзи начин, по който сега тези, които отсъстват тук, ни убеждават. А как, господин Вълков, да се увеличат пенсиите? Ами аз вече го казах. Значи не чрез осигурителния доход, защото коефициентът е много нисък, а чрез увеличаване на трудовия стаж. Сега коефициентът е 1,1, отива на 1,2. Говорим за 1,5. И ако вие имате 40 години трудов стаж, вашата пенсия вече ще е 60% от тези 1200 лева. И няма да е 470, а ще е 600 лева. Но това е механизъм. А говорим за доходите, колегата спомена, съгласен съм, 50 милиарда лева са изчезнали от България следствие на това, че чужди икономики експлоатират нашите подземни богатства. Знаете ли какво мога да направим ние с 50 милиарда лева? Спрямо доходите. Какво си искаме? Е, 100 милиарда лева? Как какво? Може повишим заплати, пенсии и така нататък. Ние затова сме и за сега в тия условия за необлагаем минимум до 1000 лева. Премахване партийните субсидии. Абе какво? Ами 600 милиона лева са за 4 години. Партийните субсидии, които получават партиите. От тях най-големите ГЕРБ и БСП получават за тия 4 години към 50 милиона. Малко под 50 милиона. Умножете го и ще видите за какво става дума. Така че има откъде да се вземе. Има откъде да се вземе, а не да вървиме по притчата, ако имаш едно сако, дай го на ближния си на магистралата. От това дохода не се увеличава. Благодаря ви, Елица Чекмакова, водач на листата на партия Български съюз за директна демокрация в Пловдив град. Доходите на вниманието на семействата. Да. И как съответно и децата да бъдат включени в една по-добра социална политика. Еми, аз по-деви ви казах нашата идея за безусловен базов доход. От деня на раждането на всеки български гражданин до деня на смъртта му. И това е просто един от инструментите за пряко гражданско участие. Много ми се иска хората да разберат какво означава пряко гражданско участие. Дали става дума за доходи, дали става дума за здравеопазване, за образование, дали става дума за инфраструктура. Става дума за нашия собствен живот. И зависи само единствено от нас как ще живеем. Ние да поискаме да направим живота си по-добър. Това става чрез пряко гражданско участие. Да, но също така зависи от икономиката. Разбира се. И от приходите и разходите в държавата. Така е. Така е. Ето, например, за мен социалната ни система не функционира. Крайно не функционира. Всички защо знаят. Според вас и какво трябва да се промени в нея? Защото се изискват едни безумни документи и положения, условия, на които да отговаряме, за да получим някаква помощ. Детето ми на 3 години получава 40 лева на месец детска надбавка. Това е унизително. Трябва ли да се промени нещо в механизма, по който се отпускат тези детски надбавки, тъй като знаем, че част от семействата не ги получават, тъй като с много малко надхвърлят доходи или просто защото работят на официален доход, а не в сивия сектор. Така е, има много различни условия, поради които много семейства не получават помощ за децата си. Дали те са преминали една определена възраст или, както казахте, вие надскачат допустимите доходи. Смятам, че всяко дете българско заслужава помощ. Затова искаме безусловен базов доход. Тоест, в тази ситуация трябва да се смени изцяло социалната система. Същото и с хората с увреждания. Аз с очите си не веднъж съм виждала хора с ампутирани крайници, да се налага да ходят в социалните служби, за да им се преиздадат всякакви видове документи, с които те да си получат помощта. Това не е нормално и не е човешко. Да, благодаря ви. Господин Велизар Шаламан, водач на листа на Коалиция Демократична България, обединение в Пловдивска област. Коалицията, която също обещава доста висока средна работна заплата, ако е в управлението след 4 години. Как точно ще се случи, господин Шаламанов, това? Всичко това е представено в нашата програма и ние считаме, че в следващия парламент при възможност да имаме
мандат ще предложим на всички избрани народни представители да разгледаме тази програма, да се съгласим, да я подкрепим, защото това е програма за постигане на високи доходи чрез радикална модернизация на страната, развитие на човешкия капитал в една чиста околна среда, но това няма да се случи с популизъм. Това ще се служи с укрепване на правовия ред, с укрепване на институциите, с една истинска лустрация и интегритет на всички хора, които вземат публични длъжности. Това ще се случи и минава през отстраняване на ГЕРБ от властта, разграждане на сарайския модел, рестартиране на тези механизми на регулаторите, които всъщност налагат правилата, които спазват правилата. Това означава и една стратегия за истинска свобода на медиите, плурализъм в медиите и достъп на хората до информация, защото популизма е най-тежката болест, която имаме у нас. Постоянно търсим някой да ни разкаже добра история и след това съжаляваме, че не е излъгал. А тези, които поемат ангажимента, които правят трудни реформи, им се стоварва цялата вина за това, че не може да се случи както в сладките приказки. Да, но вие сам говорите за реформи, и то доста сериозни, за да могат да се постигнат тези доходи, които обещавате по време на предизборната кампания. Да, защото трябва да бъдем честни, защото гражданите, както беше споменато, трябва да поемат своята отговорност, наистина да изпият горчивата чаша на тези реформи, за да може да бъдем, както Левски е казал, равни с другите европейски народи. Живял съм доста време в Брюксел и не считам, че Брюксел е нещо вън от нас. Ние сме член на Европейския съюз. Решенията в Европейския съюз се взимат и с българския глас в Брюксел и в Страсбург. Ръководя борд в НАТО, решенията се взимат с консенсус и тежестта на българския глас е равна на тежестта на гласа на Съединените американски щати. Трябва да бъдем честни с хората, трябва да поемем своята отговорност, трябва да направим реформите. Нека не забравяме, че планът за възстановяване и устойчивост е трансформационен план. Той е план за провеждане на реформи, не план за раздаване на пари, които най-вероятно ще бъдат откраднати от същите хора, които последните 11 години превърнаха европейското развитие на България в европейско изоставане на България. Благодаря ви, доцент Светозар Найков, втори в листата на коалиция Движение заедно с промяна в Пловдив град. Как трябва да се увеличат доходите, господин Найков, ви. И пенсиите съответно? Да, благодаря. Без да влизам в противоречие с казаното тук от участниците в дискусията, искам да подчертая, че основата на всичко това, което целим, трябва да бъде икономическия растеж. Историята показва, че в последните 5-600 години, когато и населението на планетата Земя се увеличило многократно в десетки пъти, икономическия растеж е този, който е довел до сегашното благосъстояние в сравнение с преди 5-600 години. Затова целта, която ние си поставяме от движение заедно за промяна, е да постигнем през следващите години средногодишен икономически растеж в размер на 5-7%. Всеки, който така разбира от икономика, знае, че това е един прекрасен резултат, в смисъл прекрасен на прекрасно постижение. В резултат от този икономически растеж, първо на първо място, ще се разкрие допълнителен резерв да се удовят средните доходи, годишни доходи на населението и като заплата, примерно до 1100-1200 евро годишно, месечно, прощавайте, и пенсиите до 350-400 евро. Без икономически растеж това не може да се постигне. Втора задача, която си поставяме, е да достигнем по основни икономически показатели повечето източноевропейски страни към края на 2024 година, оттам нататък с изпреварващия икономически растеж да ги задминем. Така, един друг ефект, който ще се получи от този икономически растеж, подчертавам, той не са само 2-3, много са, но един от тези ефекти е, че ще се осигурят достатъчно средства, бих казал необходимите средства за развитие на науката и технологиите, които от своя страна пък ще доведат до по-нататъчно развитие на този икономически растеж, до повишаване на икономическия растеж, защото те са свързани помежду си.
Пак ще се върна към историята и ще кажа, че последните 5-600 години развитието на науката и технологията е подпомогнало економическия растеж. Така. Това да. Е накратко да не да, излизам извън време. Искаме се да поговорим и за образование. Приоритет ли е във вашите програми? Трябва ли да бъде приоритет в управлението? И каква е вашата преценка за състоянието в момента? Доцент Христо Димитров, който е преподавател в Пловдивския университет. Дали някой от участниците ще се осмели да каже, че не е приоритет образованието в програмата му? Управленската няма. В това съм напълно сигурен. Това е безмислено просто да го коментираме. Тук по-скоро може да говорим отново за реформи някакви в образованието. Преди малко споменахме, знаете ли, 52-3 вуза имаме в България. Говоря ви за държавни и за частни. Просто е абсурдно. Нямаме, ако се съпоставим броя на студентите спрямо броя на висшите учебни заведения, ще изпаднете в учудване, огромно в недоумение. Няма да сравнявам с държави, които са в нашия калибър. Говоря за една Австрия, като население и като територия. За Холандия няма да коментираме изобщо. И в същото време, тук виждаме един поток от млади хора, които търсят реализация през по-добро образование, през кредитна система, говоря ви финансова кредитна система навън, на Запад. Няма да споменаваме държави, за да не правим реклама. За мен е важно българските студенти да се в България. Много накратко, увеличаване на разходите за образование на всяка цена. Обаче не така на юруш, а отново през анализ, през една много прецизна форма това как да стане. Едно привличане на чуждестранни студенти у нас. Имаме го в момент. Медицинските университети го показаха, че може да се случи това нещо. Ще кажете защо става. Причините са различни. Нали? Но е факт, че българската медицина като образование се цени в двата аспекта. И като обучение на студенти, и като едно средство за набавяне на качествени медици в чужбина. Защото бяга, завършва, взима едно ефтино образование медицинско за него, за държавата много скъпо и отива за стартова заплата 40-50 хиляди евро в Германия годишна, имам в предвид. Така че реформа в образованието е необходима. То е първата стъпка след държавата с правила за просперитет. Споменахте го, моя колега, университетски преподавател, каза, икономическия растеж е свързан с развитие на науката и образованието. Това е в основата на всичко. Ангел Георгиев е водач на листата на партия Възраждане. Ние от Възраждане смятаме, че... Да. Ние от Възраждане смятаме, че образованието е един от инструментите, който е целенасочено използван за разорение на българския народ, защото чрез образованието се възпитава една аморфна маса от подрастващи, които нямат национално самосъзнание, нямат национално самочувствие и те са превръщани в един готов продукт за експорт в чужбина. Нещо, което ние категорично искаме да променим и искаме да обърнем внимание на процеса на възпитание, обучение и придобиване на знания. Тоест образованието не е само заучаване на нещо. Тук имаме много сериозен процес на възпитание и на обучение и на придобиване на национално самочувствие. Нещо, което критично липсва в момента на България и въобще на нашия народ. Да речем, като пример, една съседна Гърция, там всяко дете е гордо от това, че живее в Гърция и е част от техния народ. Нещо, което обаче у нас не се случва. Затова ние искаме премахване на делегираните бюджети, мандатност на директора, избавяне на учителите от бюрократичната тежест и възстановяване на професионалното и хуманитарното образование. Господин Керин, Атака. По отношение на образованието, аз бих искал да споделя една идея, която партия Атака още от самото основаване пропагандира. Това е за учението по вероучението в началната фаза на обучението. По отношение на учителите, мисля, че държавата последните 5-6 години влагането на средства по отношение на получаването на едно достойно възнаграждение, нали, това може да бъде
адмирирано и би трябвало наистина учителите да получават едно достойно възнаграждение. Оттам насетне вече и какво е качеството на образованието. По отношение на сигурността на българските граждани, особено в тази пандемия, при която има здравни, икономически проблеми, ще възникнат, ще се стигне до ръст на престъпността. Така че ние отново ще поставим въпроса за това гражданите да бъде осигурена тяхната сигурност, да бъде разрешено носенето на оръжие в къщи за цел защита на личното имущество. И тези приказки, които чухме преди малко за икономически растеж, при положение, че ние сме в една ситуация, която всеки един момент се ограничават и политически права, и икономически права. Да говорим за розови очила за ръст на икономиката, малко е така, ми идва прекалено оптимистично. Трябва това, което излиза от България като ресурси, да остава в страната и за да имаме повече средства, съответно повече доходи. Благодаря ви. Сега господин Славчо Велков. Искам обаче да отговорите първо на въпроса за образованието. Да, разбира се, с удоволствие. По въпроса на образованието, разбира се, че прав е колегата, кой би казал нещо негативно, но аз ще се позова на две народни поговорки в случая. Без наука няма сполука и който се учи, ще сполучи. Само че ние трябва да имаме предвид онова, което нанесе и нанася и ще нанася пандемията на образователната система и глухите в момента празни училища, лутането на системата, дали да влезат в клас, дали да не влезат в клас. Досегашната система на обучение с изопачаване на българската история, с различни учебници, в единия пише едно, в другия пише друго. И искам да свържа образованието с онова, към което сме се запътили и стана въпрос. Електронното управление, дигитализацията, цифровизацията, без образовани, без изучени хора, това не може да се случи. И ще го върна и към доходите. Защото развита икономика, без достатъчно доходи, образование не може да се осъществи. Давам ви пример пак с цифри. Снощи се готвих, признавам. Естония, за да въведе частично електронно управление, е изразходвала 25 милиона евро. Ние никакви резултати, няколко милиарда лева до тук. Нали? И се връщаме пак към въпроса за образованието. Е, за какво образование иде реч, за каква дигитализация, електронизация и цифровизация? Вижте там на село избирателя, тези, които ще гласуват за нас, те ги вълнуват съвсем други проблеми. Един от тях е и образованието. Аз идвам от село Славовица, един автобус, две деца учат от село Славовица. Огромното празно училище мълчи. Сега мълчат и много модерни училища. Днес чух сутринта, че се обсъжда пак отново да се върне децата онлайн. Да се въвежда режим. Така че образованието е приоритет и трябва да бъде приоритет на всяка партия. На всяка партия. Колегата казва националната сигурност. Националната сигурност за мен е политика за защита на националния интерес. Тя има своите измерения. Здравни, енергийни, политически, какви ли, ако искате, икономически, един от тях е образователния. Така че всичко това върви ръка за ръка. Естествено, че трябва да бъдем ние за развитие на образованието, но без икономика това не може да стане. Това е. Колега, аз говорих за личната сигурност. Yes. Господин Керин, сега нека да дадем... Господа, нека да дадем думата и на дамата в нашия диспут, Елица Чакмакова. Разбира се, народ без училище се превръща в племе. За съжаление, много хора, въпреки че образованието, основното образование и средно в България е безплатно, много хора нямат достъп до него, поради различни икономически и не само причини. За съжаление, системата, в която живеем, подлага хората на едно информационно затъмнение, не им дава право на избор и на свободна воля. И отново наблягам на прякото гражданско участие. Ако ние всички заедно постигнем такова, разбира се, лустрацията е най-добрият начин да не позволим да се повтарят стари грешки.
Защото народа вече ще знае, че носи отговорност за собственият си живот. Ето, например, много хора казват: аз нямам пари да купя обувки на детето си, за да го изпратя на училище. Аз нямам пари за обувки. Това е немислимо. Какво трябва да се промени според вас в образованието? В образованието със сигурност има много неща, които трябва да се променят. Но те, ако говорим за чисто дидактични методи, има специалисти в тези области, професори, доценти, които имат много нови предложения. Добри, оказа се, че в България във векове назад имаме изключителни постижения, за които също не се говори. В момента културното ниво на България също е задушавано, убивано и смачкано по всевъзможен начин. Затова децата ни слушат музика, която и като текст, т.е. песни, които и като текст, и като музика, нито са подходящи за възрастта им, нито могат да формират правилното и ментално развитие, физическо такова, културно. Това не зависи ли от семейството обаче? Зависи колкото от семейството, толкова и в нравите, които се показват, в начина на живот. Защото за мен всичко е една обща система. Ако аз в моето собствено семейство имам правила и държа моето дете да ги спазва, по същия начин аз спазвам правилата навън на улицата, които са на държавата. А всъщност държавата сме ние. Няма съществуваща държава без народ, без суверен. За това отново казвам, от нас зависи всичко. И всеки трябва да има право да получи информация, да не стои в информационно затъмнение. И да има отговорност. Абсолютно. Да спазва правилата. Абсолютно. Господин Велизар Шаламанов, водач на листата на Коалиция Демократична България, Обединение в Пловдивска област. Определено човешкият капитал е в центъра на нашата програма. За нас развитието на човешкия капитал означава образование, здравеопазване, социална политика, спорт, демографска политика, връзка с българите в чужбина, които са част от нашия национален капитал. Специално в образованието ние считаме, че то трябва да бъде образование в целия живот. То започва от предучилищна възраст и продължава по време на реализацията. За да има стимули за образование, както каза господин Велков, хората трябва да разчитат на реализация в България. Не трябва да заминават Германия, в Испания, в Гърция, в Америка, в Канада. Трябва да ги готвим с компетентности, които да им позволят да се реализират. Това включва цифрови компетентности, включва и гражданско образование, включва граждански патриотизъм. Защото няма по-страшно нещо от примитивния национализъм, който погубва хората. Гражданският патриотизъм не прави една общност. Независимо от вяра, независимо от етнически происход, независимо къде са българите по света. Много е важно да бъдем заедно. Културата е изключително важна. Образование без култура, хора, които не познават историята си, които не ценят творчеството на другите, не могат да бъдат ефективни граждани, не могат да постигнат това, което искаме. От каква реформа обаче се нуждае образованието според вас? Нуждае се от цялостна реформа, от по-добро финансиране, от поставяне наистина на учителите, на преподавателите в центъра, те да могат да използват новите технологии. Наистина образованието зависи в голяма степен от технологиите. Ние твърдо ще настояваме за комисия по иновации и технологии, цифровизация и киберустойчивост в новия парламент, защото това е хоризонтална дейност, която обхваща всички сектори, включително образованието, защото в момента има невероятно море от знания, океан от знания. Хората могат да имат достъп до тези знания, ако имат елементарни цифрови компетентности и ако имат учител до себе си, който да ги насочва, ако имат преподавател. И най-важно се остава възможността за реализация. Хората трябва да вярват, че каквото научат, могат да го реализират в България. Да бъдат предприемчиви, свободни и отговорни. Благодаря ви, доцент Светозар Найков, втори в листата на Коалиция Движение заедно за промяна в Пловдивград. Да чуем вашето мнение за образованието и какво трябва да се промени. Радвам се, че тук има консенсус по въпроса за образованието. Нямаме никакви разлики в това колко съществено, каква съществена роля има образованието за израстването на всяка личност, както и за развитието на държавата като цяло. Отдавайки необходимото значение на образованието, в коалиция Движение за промяна заедно, ние предлагаме в нашата разгърната програма за управление редица конкретни мерки,
за подобряване на състоянието на нашето образование в трите негови степени – в начално, средно и висше образование. И ако имам възможността по време, бих могъл да обърна внимание на всички, тук и на вашите слушатели, какви са тези мерки. На първо място това е едно поетапно усъвременяване на учебния материал във всички тези три степени, с оглед достигане на европейските стандарти. Не е тайна, че в много от нашите програми това е недостигнато. На второ място е на директна обвързаност на средното и висшето образование с нуждите на икономиката. И образованието трябва да се осъзнае от всички ни, че е един от основните стълбове за развитие на икономиката. Естествено, ако икономиката е добре, ще има пари за образование, но ако няма образование, не можем да развием икономиката. Така, затова ние считаме, че е редно да се възстанови мрежата от средни професионални училища, които да подготвят кадри за икономиката. Да има промяна в структурата на висшите училища. На висшите училища трябва да се възвърне автономията. Да се разшири възможността университетите да развиват собствена стопанска дейност на базата на развиваната от тях наука. И така нататък. Да се провежда политика за ранно откриване на млади таланти, на които да се дава възможност за ускорено развитие. За целта може да се създаде, предлагаме се създаде един специален държавен фонд за младите таланти. Да, благодаря ви. Така. Тъй като времето ни напредва, аз имам още един въпрос. Ще ви помоля и за по-кратки разговори, за да ни остане и финално време за заключителни ваши думи. Съдебната система и корупцията. Има ли място за реформа в съдебната система и как да се справим с корупцията, тема, по която говорим от години наред? Първо доцент Христо Димитров, Републиканци за България. Две теми, които няма да скрия. Водачи сме в листи, обаче не можете от нас да очаквате, говоря на слушателите, не на, и на, разбира се, и на моите събеседници, да разбираме от всичко и да сме компетентни в тия политики, които са много. Ще отговоря последния начин. Видяхте, преди три дни държавата от какъв скандал се разтреси. Грандиозен. Отново беше замазан, отново беше скрит. Говоря ви за и за сенатора американския, и за конгресмена, които открито излезнаха и заявиха дрън-дрън, качиха си го на сайта на американското посолство хората, изцяло си застанаха за думите. Въпросният човек е председател на комисията по външна политика на американския сенат. Засегнаха две теми, тия за които и ви ме питате. Вмешателство в съдебната система, политическо имам в предвид, което ясно показва, че нещата не са наред, куцат, което означава, че реформа там е приоритетна също. Защо? Защото казахме, че всички живеем в една и съща държава. От какво най-много страдаме, бе, хора? От липсата на равноправие. Е, това нещо е най-ясно осезаемо навън. Когато излезнем от тая зала и идем навън, да, всички го виждаме. Тъй като ви остава 30 секунди, времето ви изтече. Сега преминаваме към Ангел Георгиев, водач на листа на партия Възраждане в Пловдив област. За нас от Възраждане е изключително обидно и унизително да се прехласваме и да коментираме какво били казали двама американски на практика техни депутати относно корупцията в България. Да, така е. Не оспорваме, че корупцията у нас е грандиозна. Ние сме Гранд Каньона на корупцията. И как да се справим за тази корупция според вас? Първото нещо, аз вече го казах, е лустрацията. Нима не мислите, че ако Бойко Борисов отново е начало на държавата, корупцията ще спре? Няма значение как ще бъдат променени законите, няма значение какви механизми ще има. След като хората, от които зависи тези закони и механизми да се спазват, са корумпирани, след като те са прогнили, след като те не поставят България като ценност и развитието на нашата държава и народ, няма как ние да очакваме
нещата да се случват така, както трябва. А само с лустрация може ли да се води тази борба и да се направи съответно? Не, това е един от механизмите, разбира се. Корупцията, както казах, е грандиозна в България. И ние искаме да спрем печеленето от Възраждане, категорично искаме да спрем печеленето на конкурсите от едни и същи фирми и разпределенето на пари в обръчи от фирми, както е добре известно, че се случва у нас. Този механизъм е изключително вреден и няма как ние да имаме икономическо развитие, няма как да имаме работеща съдебна система, когато буквално цялата държава се диктува всичко от без значение дали е от един джип или от един кабинет и се спуска надолу с репресивни методи. И имате ли обяснение точно как да се случи това? Да, с вкарване на нови хора в политиката. Хора, които не са участвали в управлението, хора като нас от Възраждане, които наистина са опозиция на този управляващ режим, който всекидневно ни унищожава. А каква е гаранцията, че тези хора, като влязат в управлението, ще променят нещата? Гаранцията е първо морала на хората и съгласете се, че ако ние не се опитаме наистина да променим нещата, никога промяната няма да дойде от само себе си. Ние трябва дори да рискуваме като народ, ако искаме по-добро бъдеще. Без риск няма как това да стане. Но какъв е риска да вкараме нови неопетнени хора във властта и какъв е риска да оставим сегашните мутри, които да продължат политиката на геноцид на собствения си народ? Риторичен въпрос. Благодаря ви. Димитър Керин, втори в листата на партия Атака в Пловдив град. По отношение на корупцията, обикновено сме обвинявани от държави, в които ръководителите на съответните държави са подвеждани под съдебна отговорност за корупционни действия. Тя корупцията е функция на колониалния модел. За тези, на които ние сме колониална територия, за тях е важно с ресурси, средства да отиват в някаква посока. Пък какво става в самата страна? Нали, бе, оправяйте се сега, нали, там. Кой е корумпиран? Естествено, той, който е близко до властта, нали, ще е добре, народа ще е зле. Затова по отношение на сенаторите, за които стана въпрос, може би са същите уния двама сенатори, които преди 10 години дойдоха и спряха един много важен инфраструктурен проект за България – Южен поток. И на место основната тръба за Европа да минава през България, сега в момента се радваме на една оклонка, която е от Турски поток, нали, тъй наречения Балкански поток. Нека да се съсредоточим най-вече върху това какво вие ще направите, за да се преборите с корупцията, какви мерки предлагате, за да можем да говорим по същество. Ами аз ви казах, ние трябва да променим модела. Като се промени модела, оттам насетне няма въобще да коментираме за корупция и за и участието, също както каза и колегата, на хора, които корупцията ни им е познат. Ние няма един случай на представител на Атака, който е обвинен за корупция. Да. За сметка на това, на Демократична България, районната кметица си раздава там средства. Нека да не раздаваме ни тук правосъдие в студиото. Благодаря ви, Димитър Керин. Сега преминаваме. Само бих искал да завърша по отношение на енергийната независимост. Времето нали, това е основен ви изтече. Имате 30 секунди за заключителни думи. Ако имате желание, използвайте ги сега. Ами не, предпочитам заключителните думи. Славчо Велков. Да, благодаря. Аз бих казал, че всяка една корупционна дейност, особено на високо ниво, ще бъда така по-образен, трябва да завършва с връчване на венец от лаври при Баим Ставри. Ако не знаете, това е нарицателен образ на един дългогодишен назирател в Софийски централен затвор. Участвал съм в избор на висши съдебни длъжности, като народен представител. Зная за какво става въпрос. Говорим и за корупцията, за противодействие на корупция. Нека колегите, пожелавам на всички да отидат в парламента, някои са били, да не вярват, че парламентът е това, което се вижда. Нищо подобно. 80% твърде го от хората в парламента излизат след 4 години, без да знаят за какво са били там. Там се дига зелен химикал, зелен маркер, за, червен, против. Някои така и не разбират за какво гласуват. Така че това е нашата идея.
Народният представител да е народен, а не партиен представител. Ето ви сега огромни условия за корупция с това безумно предложение, което се гласува последния ден на парламента. За технически паспорти на всички сгради. Преди 15 години Рамадан Аталай го внесе за обществените сгради. Това знаете ли какво означава? 2 милиона сгради има в България. Това означава нов фронт за корупция за милиарди. И това ще го налапат, естествено, фирми, които са близки до партиите. Благодаря ви, господин Валков. Преминаваме към Елица Чакмакова. Съдебната система трябва да се грижи за равноправието на хората, за тяхната защита и коректност. Тя няма как да бъде честна съдебна система, ако е зависима от политически лица. И тук отново най-добрата комбинация това да не се случва порочно, както е до момента, вече толкова много години, е комбинацията от пряко гражданско участие и лустрация, за да няма отново някои хора, които да взимат решения вместо нас, било то дори в съдебната система. Това е. А корупцията как да я преборим? Има и нещо друго. Би било добре съдебната система да се самосезира по-често. Да не си затваря очите за всичко, което е около нея на улиците, и то е прекалено видно. Нещата са простички. Морала не идва само от народа. Той не трябва да се контролира само от народа. Това е цялостна система, която трябва да проявява самоконтрол, както гражданина, така и служители в държавата. Благодаря ви, Велизар Шаламанов, да чуем. Определено законността е основата на решаване на нашите проблеми. Дори без да сме в парламента, видяхте какво постигна Демократична България с разкриване на корупционни делавери около строителството на плажа Алепо, в Росенец, студения резерв на Ахмед Доган и така нататък. В парламента ние сме готови с пакет от документи. Поне една трета от нашите листи са юристи с много опит, с много знания, и то документи, които ще доведат до разделяне на избора на съдии от избора на прокурори, до отчетност на прокурора на всеки 3 месеца пред парламента, ще доведат до избор на съдии чрез лустрация, чрез изискване за почтенност, които отсъждат в закона. Закона трябва да бъде един за всички, независимо от името на човека, независимо от партийната принадлежност, независимо от длъжността, която заема в държавата. Ние сме против специализираната прокуратура. Тя ще бъде закрита, тъй като също и КПКОНПИ, това е комисията за отнемане на имущество, придобито при конфликт на интереси, защото една работеща прокуратура трябва да може да разследва и да достига до осъдителни присъди на базата на направените разследвания. Считаме, че законността, макар да бъде нещо като трета власт, е основна за решаване на проблемите в България, и това ще даде път и за модернизация, и за развитие на хората, и за повишаване на доходите, тъй като през тази съдебна система и зависимостите се крадат безнаказано над 10 милиарда всяка година. Доцент Светозар Найков. Корупцията е един бич, ударите на който усещаме всички. Затова България се нуждае от политически реформи, за да се пребори с корупцията. Ние от Движение заедно за промяна считаме, че трябва да установим такава власт, която да бъде честна и да достигне до почти нулева корупция по високите етажи на властта. Предлагаме 5 конкретни мерки, които могат да се вземат, за да се свали равнището на корупцията почти до нулево. Ако имам достатъчно време, ще мога да ви ги процитирам. Не повече от минутка. Така, да. Ще се поставя. Даже малко по-малко, ако имате време и за заключително. Информиране на обществеността за всички приватизационни досиета, доклади на Агенцията за приватизация и след приватизационен контрол за извършване на съответните проверки. Трябва това да се има предвид. На второ място, връщане на средства и имущество и разваляне на сделки, ако в съда се докаже, че те имат корупционен характер. Трето, разваляне на всички сделки за заменки, сключени от правителствата на Симеон Сакскобургготски и на Сергей Станишев. Четвърто, проверка на всички големи сделки. Господин Найков, имате 30 секунди, добре, така, че... Вършвам.
и на тяхното изпълнение и последно разследване от страна на прокуратурата за неплащане на такси по линия на хазарта и особено големи размери. Пестят... Да, благодаря ви. Така, благодаря и аз. Дами и господа, остават по 30 секунди почти на всеки за финални думи, с изключение на дамата Елица Чакмакова, която може да се възползва от една минута оставаща за нея. Но нека да караме поред доцента Христо Димитров, водач на листата на партия Републиканци за България в Пловдив град. Благодаря много. Отново си призова всички граждани да гласуват. Нека да направят своя информиран, аналитичен избор. Не си позволих да с номера на бюлетината да окажа, сега вече ще го направя за като ни финални думи. В 21 век сме, в 21 година сме, с номер 21 в бюлетината за държава с правила. Благодаря ви, Ангел Георгиев, водач на листата на партия Възраждане в Пловдив област. Искам да призова всички граждани да гласуват и да подкрепят една фактическа лустрация, като не гласуват за всички, които са управлявали България последните малко над 30 години, а подкрепят истинската промяна в лицето на най-голямата и сериозна истинска опозиционна партия, а именно Възраждане с номер 5 в интегралната бюлетина. Димитър Керин, втори в листата на партия Атака в Пловдив град. Първо да кажа, че се радвам, че много от идеите, които Атака преди 16 години ги предложи на българското общество, сега ги чувам от доста от партиите. Тогава бяхме сами, сега сме повече. Да се надяваме, че хората, които защитават българския национален интерес, ще стават все повече. На 4 април с номер 7 бюлетината да призовавам гражданите да подкрепят Атака и с нейната управленска програма Плана Сидоров срещу колониалното робство. Водач на листата в Пловдив е господин Павел Шопов. Благодаря ви. Слав Чувалков, водач на листата на партия Движение на непартийните кандидати в Пазарджик. Благодаря. Завършвам с идеята на Движение на непартийните кандидати за народно, а не за партийно представителство и защита на народен, а не партиен интерес. Свидетели сме на думи. Ние ще питаме нашите избиратели, не, а нашите членове с кого се коалираме. Вашите членове са десетки хиляди, избирателите са ви милиони. Ето ви типичен пример за защита на партиен интерес. Дали е 5, 10 или 20 номер, както нашата бюлетина, аз се присъединявам. Гласувайте, гласувайте независимо за кого. За благодаря ви. Елица Чакмакова, водач на листата на партия Български съюз за директна демокрация в Пловдив град. Благодаря и в Пловдив област. Искам да призова всички съграждани на първо място да се информират за възможностите, които имат, защото информацията е нещо безценно. А когато тя липсва, се създават предпоставки за много ограничения, трудности и лишаване от право на избор. Това на първо място. Второ, много ми се иска хората да разберат, че няма кой да ни помогне, ако самички не си помогнем. Както има една стара българска приказка, помогни си сам, за да ти помогне и Бог. За всички хора, които виждат нещо смислено, което може да се случи, нека се огледат и да направят свой избор, но да го направят. Да. Нека да имат избор. И аз отново апелирам да гласуват за мен, ако им допадат моите идеи в област Пловдив, град Пловдив. Благодаря ви. С номер 27. И Вализар Шаламанов, водач на листата на Коалиция Демократична България. Едно изречение, нямаме време вече. Обръщам се, гласувайте. На 11 юли започнахме освобождението на България от освобождението на Росенец. България може много повече. С бюлетина номер 11, вашия глас има стойност за свобода, законност, модернизация. Едно изречение от доцента Светозар Наеков. В условията на този диспут едва ли успях да разгърна програмата, която предлага нашето движение Заедно за промяна. За това, което желая, може да се информира на сайта на движението. И в заключение, моля ви да бъдете достатъчно коректни, честни при себе си, за да направите правилния избор. Гласувайте за движение Заедно за промяна. Бюлетина да, номер 13. Ви. Благодаря. Благодаря ви за това участие в безплатния диспут на Радио Пловдив. Редактор беше Марин Данев, а за тон режисьорския пулт беше Мария Дамова и Александър Кочев. От мен Антония Попова. До чуване. Купуването и продаването на гласове са престъпления.